Здравейте, това е канала от наше село, а днес ще ви покажем как се приготвя панирана коприва с яйца. Първото, което ни трябва е този зелен килим, част от него да си оберем. Това тук е лепка. Не, тя няма да ни трябва. Ще ни трябват връхчета от коприва. Ей, такива връхчета от коприва. Прясна, чудесна и прекрасна. Събираме тези листа и след това ще видите какво ще се получи. Но първото е да имаме такива чудесни букетчета. А ако се питате дали жарят, дали горят ръцете ми, почти не ги усещам, честно казано. А освен това има си и начин, по който се бере копривата, така че тя да не жари ръцете на берящия я. Коприваните връхчета ги слагаме ето в този гиргир. Слагаме достатъчно и ги изливаме с хубава студена вода. Ето така се изливат. Изобщо не парят. Хубаво да бъдат измити. След като бъдат измити, тук има една сламчица, но иначе като цяло са много чисти и нищо друго няма. След като бъдат измити, изплакнати, се оставят да се отседят за около 10 минути. Тук сме подбрали 5 яйца от нашите дворни щастливи кокошки, като за нас използваме обикновено най-малките яйчица, тъй като големите, разбира се, отиват за вас. И сега ги разбъркваме яйцата. Преди това да сложим малко сол. Слагаме каменна сол, която я мелим на тази мелничка. Олиото е загрято, яйцата са разбъркани, копривата е подсушена. Сега нямаме царевично брашно, но с него става най-добре. Имаме обаче брашно от Лимец, от мелничен комплекс Медово, 100% натурално, без добавени консерванти. Ползваме от него брашно. Така, слагаме тук. Оставяме го настрани, че може да ни потрябва още. Така, разбъркваме го и сега взимаме примерно да речем двечки китки от коприва. Добре, така ги накисваме в яйцата. След това ги овалваме тук в брашното и ги поставяме в нагорещеното олио. Да видим какво стане. И почват да се пържат. Следващите. Взимаме следващия, още китки. Тук са 3. Казах ви, че изобщо не горят, изобщо не боцкат, изобщо не парят. Така, на 2 на 3. Следващите. Ето така изглеждат пържещите се, така изглеждат и готовите панирани връхчета от коприва. Яйцата и копривата от нас, брашното и виното или най-вече бирата от вас. Тези са готови. Ето ги. Не трябва да бъдат препържвани прекалено много, за да бъдат хрупкави и чудесни. Тези са готови за обръщане. Ето едно, което е готово за ядене. Зелени с панировка от яйце и брашно. Най-добре от царевично брашно, но видяхте, става и с лимец. Ако нямате царевично, пробайте с лимецово брашно. Това е пролетното зелено панирано ястие коприва с домашни яйца от щастливи кокошки в завършен вид. Вече в чинията, чудесно за една хубава студена бира. На здраве!